Добре дошли на нашата българска приказна Коледа. Dear friends, welcome to our second annual magical Bulgarian Christmas. Добър вечер и добре дошли на второто в историята на Сиатъл и много по-богато българско традиционно коледно тържество. Good night and welcome to the second in Seattle's history, but a lot richer, bigger and better traditional Bulgarian Christmas celebration. В следващите час и половина ще имате удоволствието да чуете и се насладите на повече от 75 участници от следните групи. Детска танцова група Хопа Тропа. Хор Български гласове в Сиатъл. Фолклорен ансамбъл Радост. Куперска група от Кол и Въже. Признавам, че това го измислих току-що, но това добре отразява възникването на групата и начина на направата на маските. Освен това, музикална група на Александър Епле. In the next 1.5 hours, you will enjoy the performance of over 75 musicians, singers, actors, and dancers from the following groups: Children's dance group Hopa Topa, Bulgarian Voices in Seattle Choir, Folklore Ensemble Radost, and the group Od Kol i Vaje, which name translates something like Tak Tak and reflects how the group came into being and how their masks were made. Also the instrumental duo Ubre Debre, which name I will not even try to translate, and the musical group of Alexander Epler. Това тържество е осъществено с финансовата подкрепа и деловото съдействие на Центъра за българска култура и наследство в Сиатъл. Организаторите бяха мотивирани от уважението към културните корени и традиции на българите и желанието им връзката с тях никога да не се прекъсва, независимо от разстоянието и времето. Бих искал да ви помоля, докато се наслаждавате на представлението, да отдадете мисъл и на децата в България и по света, които не са ощастливени с условията за празнуване и изява, които имат децата от нашата общност. Тази молба е от името на организацията Аз мога също. Информация, за която ви предлагаме в фоайето на залата. This event was sponsored financially and logistically by the Bulgarian Cultural and Heritage Center of Seattle. The organizers of the show were motivated by deep respect towards Bulgarian culture and traditions and their desire that these traditions are remembered, preserved and practiced regardless of distance and time. I would appeal to you, as you're enjoying this show, to also keep in your thoughts the less fortunate children in Bulgaria and elsewhere around the world whose opportunities for celebration and artistic pursuit are less than those enjoyed by the children of our community. I make this note on behalf of the organization I Can Too, an ally organization of the Bulgarian Cultural and Heritage Center in Seattle wish to support. Information about I Can Too is available in the lobby. Благодаря ви, приятели. Също искам да ви помоля по време на антракта да се наслаждавате на нашата изложба. Български художник от България гостува на Сиатъл, Георги Петров. По време на антракта посетете неговата изложба. Благодаря and let's the show begin! Преди да обявя началото на тържеството, искам да ви напомня да изключите звука на мобилните си телефони и да не използвате светкавици за фотография. Снимки от тържеството ще бъдат публикувани и достъпни за сваляне на веб страницата на организацията seattle-bg.org. Before I announce the beginning of the show, please remember to turn off the sound of your cell phones. Please also know that flash photography is not allowed. Still pictures of the show will be professionally taken and made available through our website, seattle-bg.org.
Without further ado, let the show begin. къщата, че ще дойде Салиника да вземе лака. Хайде, хайде.
И я каква хубава черга си изтакала за Рождество и Строго. Ябълка, викни децата да помагат. Още мъничко. Поправите. Да се ги издави. Добър вечер! Славите ли млада Бога? Славим, дядо! Влизам с бъдника и Господ влиза с мене. Дай Боже! Дай да сложиме, дядо, бъдника до огнището, после ще го миросаме. Дай го кърпата, дай кърпата. Ще го побиеме, ще го сложиме тук до огнището и после ще го миросаме. Добър вечер, Гулюратки! Добър вечер! Добре дошли! Добре дошли, Гулки! Какво донесохме? Виждах, донесохте чинчира и чаталката. Браво, Гулки, браво! Дай да украсим, защото... Ще дойде станиника да я вземе. Давайте да украсиме, Гулки, давайте. Ей там, има ли пуканки да навижат? А Джула има ли? Да наключиме? Всичко има. Айде сега чинчира, като го сложите, да и попееме малко. Замъчи се, коладеле, Божа майка, коладеле. Замъчи се, коладеле, Божа майка, коладеле. Отигнаш ден, коладеле, до Коледа, коладеле. Замъчи се, коладеле, Божа майка, коладеле. Да си роди, коладеле, нощта сочна, коладеле. Нощта сочна, коладеле, Божа Христа, коладеле. Божа Сина, коладеле, Исус Христос, коладеле. Сега много хубава стана, браво, Гулки. Сега да сложиме тези колачета, за да са на берекет. И тези червени ябълки, помогни ми, Гулка, за да са всички живи и здрави в къщи. Да я прикадим. Я кой е дошъл? Добре дошъл, станиника, дойде, Гулки. Добре дошъл. Красите ли елата? Украсихме. Да. А ти ще играеш ли или ще плащаш за нея? Трябва ще играеш, но трябва ще плащам. Я поиграй да видиме. Айде, Гулки, да поиграеме. Стани, стани, мине, стани, Господине, че ти да добри гости. Стани, стани, мине, стани, Господине, добри гости, коледари. Стани, стани, мине, стани, Господине, че ти носят добър хабер. Стани, стани, мине, стани, Господине, добър хабер коледарски. Стани, стани, мине, стани, Господине. Добре играеш, заслужи си я. Айде, Гулки, да изпратиме станиника, че трябва да се приготвиме за бъдни вечер. Трябва да се по къщите, нека да ходиме. Стани, мине, стани, Господине.
сеща. Така. Иначе се едно ще ги знае. Бъдна вечер е, деца. Бъдна, защото цяла нощ ще будуваме, да не загасне огъня в огнището. Затова дядо е донесъл от дръвника най-големият пън. Нарича се бъдник. После ще го миросаме и молитвено ще си пожелаем най-доброто за бъдники. На бъдни вечер, деца, се готвят само постни гозби, защото е последния ден от великите коледни гости. Уша, пълнени чушки с бор, зелеви сърни, царевица варена. Хайде, баба, защо закъснявате? Не закъснявайте, баба, че баба казва важни неща, трябва да слушате. Освен тези неща, където ги казах, още може да се сложат кравайчета, купичка с мети орехи, варено жито и най-важното, деца, битката с сребърната пара. Като се сложи трапезата, стопанина на къщата я прекажда и нарежда. Да порасне по сятото жито високо, високо, да станат зърната големи като дренки, да са препълнени камбарите и пълни ползите. На бъдни вечер, деца, до ранни зори на Коледа, коледарите обикалят из къщите и нареждат за здраве и берекет, а когато седнат на трапезата, много е важно никой да не става, а като всички попривършат, стават заедно, за да са високи житата. Че хубаво време, бре! Че какво му е хубавото, бе, дядо, сняг до колене, не може да излезе. Голям сняг, голям паркет. А защо снегът носи берекет, дядо? Така ще ви кажа. Има една стара мъдрост, деца. Дълбок сняг, голям комар. А сега повтаряйте с мене. Каквото посееш, това ще поженеш. Каквото посееш, това ще поженеш. Ден година прави. Ден година прави. Който се надява на чужда трапеза, гладен остава. Който се надява на чужда трапеза, гладен остава. А сега някой може ли да ми каже, кои са най-важните гости на трапезата? Питата с парата, дядо. Браво! Ето на тебе едно орехче. А колко гости ние слагаме на трапезата? Шоколад ще е. Гостите са 7, колкото седмица в седмицата, 9, колкото месеца майка носите детето си, или 12, колкото са месеците в годината. Браво, моето момиче, на теб ще ти дам да вярваш малко поконче. А знае ли някой сега защо се слага на масата
слама от 3 плевника, пясък от реката и си я с пари. Сламата се пази да ви е гьотен, после се запалва на най-високата могила, за да може да не вали градушка до де слънцето може да огрява. Пясъкът е знак на природа, който се казва: колкото пясък, толкова брясък. Аз нощи, докато ходих с последното да го вземем от хата си. И беше много тъмно и тихо. Изведнъж, хоп, чух се съчка. Аз си викам, че това ще излезнал. То после каза, наш Шаро, че се прибрахме с вамката. Страх дружина пази. Кисията с пари се слага на масата, да не знае колко пара има на къщата. Сега, кой може да ми отгадне тази гатана? Добре, нека това да кажа. Има братя нари за живеене. Ореха, дядо. Ореха? Ти за теб една ореха. А тази, без прозорци, без врата, пълна къща с деца. Тиквата. Браво, ти получаваш една ореха. Коладарци идват, идват. Коладе, ладе, коладе, ладе, колей баче, колей бало, закравайче, колей бало, закравайче, колей бало, коладе, ладе, коладе, ладе, мой колеjo, доrodilo se Bože, dorodilo se Bože, lade, lade, kolade, lade. От зори до изгрев слънце, коледарите обикалят по къщите и нареждат за здраве, за берекет, за сгодяване, за омъжване и пиват благославени с сланина, за сушени плодове и с златна пара. Ето ви коледа. Приковки коледа. Добре дошли, скъпи гости, цялата къща, цяла година вас чака. Тук сме чули и разбрали, че имате малко момче. Дайте ни багаж да бъде на дружина Коладарска. Решете дружина да бъде. Да бъде! Айде! Колкото шума по гората, толкова здраве в тази къща. Колкото звезди по небето, толкова жито в тази къща. Руйно вино по избите, мед и косък по учените. Речете дружина да бъде. Да бъде! Тебе пеем домакине, тебе пеем Бога слава. Тази година по-давита, до година тришпото. Речете дружина да бъде. Да бъде! Имаме си хубава мома Мина. Хайде да я благословите за здраве и да се омъжи. Защото си чувахте за да с език. Това е
чуват песента. Пляскали. Ще не бе. Като вълнуването. Защото се чуваха забавки. Дай Боже здраве! Кажете дружина да бъде. Да бъде! То скръвай, свят при свят, вид при вид, къща опечен, за вас наречен от сърце вид. Колкото зърна от него, сети и пресети, толкова здраве, чест и спор в тази къща. Кажете дружина, амин. Амин! А сега да благословите и най-малкото дете в къщата. Така. Червено като ситка. Сладко като мед. Слаботиво като пчеличка. Така. Речете дружина да бъде. Да бъде. Това е мъж. Кои са ръце сели да са велики и честити. Речете дружина, амин. Амин! И като излезем, Господ да влезе. Речете дружина да бъде. Да бъде. Да бъде мир. Да бъде мир. Да живеят като приятели всички хора по земята. Речете дружина Скучах го. Да сте живи и здрави и до година пак да дойдете. Хайде, дайте сега трупичките да ви ги напълним. Смешките малко. Hmm.
пак ще ви чакаме. Високи да станат джитата, зърната да са като дренки, да са пълни хамбарите и препълнени полозите. Да бъде! Да бъде! А сега да видим аз какво съм ви донесъл. Башим се с главата с този език, като маймун на всички снемки е най-език. Само горичка този зъб, просто ще го нападаш. Виж го като маймун на всичките снимки е като маймун. Горичка за зъбът. Виж къде не е ни дал той сега, ходи бе. Къде е сестра е? Сестра и няма. Не е ясно защо. Яден. Имаме ли всичко буха? Имаме, всичко имаме. Куканки, сушени плодове. Тази е тузем. Ако дадеш една коричка и С зеленото. Много хора в нашите къща. Да бъдат срамоти. Ето българите не могат толкова схубаво. Всички една суровачка ще правим. Хайде, какво сте се умълчали? Дайте да изпеем една песен, че да станат по-хубави суровачките. Силно подозирам, че... Я да видим вие сега знаете ли какво се казва, когато се сурвага? Сурва, сурва година, весела година, голям клас на нива, червена ябълка в градина, жълт мамул на леса, голям проста лоза, пълна кисия с пари, живо, здраво, година до година до ламина. Браво, ма вие много знаете. Дам по една паричка. Някой друг не знае. Турбо весело на палъчни крякото хляба. Турбо весело на дядо, турбо сърцето младо. Турбо весело на мама, баница по-голяма. Турбо весело на татко, да не щупа по-нарядко. Турбо весело на всички, здрави, умнички и добрички. Това ступането зависи.